Ако можехте да дадете съвет на вашето по-младо аз за любовта, какъв би бил той? Че не трябва да е на сила и че трябва да й се насладим, колкото и да е драматична понякога. Да не е насляпо. Малко повече и да се помисли. Не само да се вярва на сърце и на чувства. Колкото и странно да звучи за любовта. Но все пак трябва да има и малко разум, не само сърце. А вие имали сте голяма драматична любов? Да, вече над 30 години. Добре, каква е тайната на 30 годишна любов? Свобода от страна на двамата, без условия. Добре, вие вярвате ли, че има любов от пръв поглед? Да, има такава. Изпитвали ли сте я? Да, в ранна тинейджърска възраст. И какво е чувството? Опишете ни го. Невероятно е чувството, да, но на едни много малки години, когато си на 15-16 е различно от това да си над 50. Помните ли вашата първа среща? Разбира се, на купон на мои приятели. Беше много интересно и така неописуемо, незабравимо, след като го помня още и може би ще го помня докато ми гледат очите. Това е толкова сладко. Повядайте се здраве да си го носите. Благодаря ви много. И аз благодаря. Всичко добро!